Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Алекс и тук с мене през мен до БГ. И днес ще си играя в PvP България. Ти къде играеш, бе? В един сервер. Ок, ти играеш в един сервер. И сега ще правим ревю на PvP България. Най-накрая играя. Добре, нека да започваме с ларповете. Ларп Брутал. Много млади виждате. След малко в 9, не, в 9 ми в 7 ще има евент. Това май е нещо като спринт. Да, това е спринт. Следващия ларп е ларп Chest Finder. Да, и хора, спирам клипа за малко, сега ще дойда. Добре, хора, тук съм, ето го и ларп Chest Finder. Crossfire, значи пуска това и вие вървите и търсите честове. Следващия ларп е ларп Enchant. Ох, как лаги мазно! Както виждате, имам някакви айтеми, код Get Start, някакви много тъпи. Какво се прави? Какво да прави? Да, тук енчантвате. Да. Следващия ларп. Опа, чакайте, хора. Да, следващия ларп. Ларпен. Значи, почвам да пиша. Хай всички викат Токси, как ти е канала, как ти е канала. Баси. Опа! Ето го и Ендо. Ало, доста хора има в сервера, 47 за един обикновен сервер, не точно обикновен де. Warp Event. Малко съм болен. И да кажа, скоро може и да не снимам в Endergot. Защото някой нещо се едно ми е фуднал акаунта, нещо такова подобно. След малко ще има евент. Следващия ларп е Warp Jump Training, няма го казваме. Той е Warp Jump, само че нещо като Warp Jump пусна. Следващия ларп е Leaves, много як. Тук тръгвате напреде. И там нещо пускат и той там си има нещо като честове, честове. Листаете, чупат няколко и листата сами почват да се чупат. Следващия ларп е PvP Impact. Пъсна на малък, а има още два ларпа. Упс. Както виждате, съм с един текстур пак на Hix Raucho. Hix. Може да има линк в описанието, не съм сигурен. Да, тук нещо.
тръгвате и то там си PvP долу. А тук не... О, ето го. Imperial Model. Да, ето, даже Crossfire разна. За какво се кръстил Император, нали, ранг му Императора на Император. Сено. Warp. Те са махнали Warp. Тук я да отидем. Ще спра клипа за малко. Сега идвам хора. Добре хора, тук съм. Сега отиваме на Warp ранг. Ето, тук се пише ранковете, нали колко струват. Ето, VIP 2 лева, Elite 6 лева, Шампион 12 лева, Insane 18 ли е, 10 ли е, не мога вида, и Spartan 24 лева, много скъпо. Нещо. И Warp Trade е последния. Всъщност клипа си става голям. Около 6 минути нещо стана. И ако може, ми дадете някакви айтеми, защото аз съм нов. И да, дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен. Лайк видео и там какво искате. Това беше.